Дами и господа, този поздрав е специално направен от Рефия за нейният прекрасен съпруг Майски от Пазарджик. И също така за техните деца Адем Боса, Гюлче принцесата и Ремзия кралицата. Най-барески Андобар от Дисбург, вали гърмина Майски патрона. Най-големия за майски патрона. Хайде, брат ми, майски пала, Пабардан и Германия. Ебен весо 60 яша пала. Майски патрона от Дисбург, о, майски патрона си боса на Германия. Всяка майка Адем патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия Канадикен тут пала майски. Ебен веса е душманен мудере. О, майски патрона, най-големия, о, най-баро Андо Дисбург. Майски патрона сам е постигнал всичко. Има жена къща палат и най-красивите деца. Вали гърмина Гюлче и Ремзие, пак им върви. Рефи е кралицата, пенеошунен душман. Наша перавен Меромес, о, майски патрона си машина. О, да си легендата на Германия, майски патрона. О, баре думу, како баре вилеско е Адем патрона от Германия. Вали гърмина Адем патрона, пак му върви. Дешунено Адем, о, патрони. О, Тарикати, о, Зурало, о, Барвало, Елео. А Калео съврете джанен, ме фамилия Янкови, наши перавен амен. Респект! Вали гърмина майски патрона, пак му върви. О, майски патрона, пенеошунен душман. Наше перавен ман, о, майски патрона си машина. О, да си легендата на Германия, майски патрона. О, баре думу, како баре вилеско е майски легендата от Дисбург. Вали гърмина майски легендата.